Така, добър ден на всички от Бави Меца International от Дания. Времето така захладня. България сега. Един приятел ми вика, тук е 25 градуса, ти пратя, вика, два буркана слънце. Той тук има слънце, както виждате, ама температурата е 12 градуса. През нощта пада на 7 до 5. Тям, пак тя на храня, тук имам един хляб, дето няма да го ям. То човек като и сам е много и не еди. Съответно. Датата за протокола 11 октомври, 11.10.2020. Съответно, на слънце бива, обаче долуто там ще е сенчесто. Взел съм си шапка и яки за всеки случай, имам да ги нахраня лебеди, патки и ордечки, които има. Така, не знам как се. Дали очаквате нещо от Бава Меца International, някой видео за духовните реалности. Напомням на всички, че на 23 или 7 септември стартирах уебсайт, уеб страница духовна-реалност.com, в която слагам доста така кадърно и подредено плейлистове от YouTube, слагам и постове, т.е. писани текстове от блоговите ми, и някой път слагам и линкове от самия Facebook. Предварително се извинявам на всички за техническите недостатъци на Facebook. Там като качвам видеота над 40 минути, в края ме изрязва всъщност звука. Днеска намерих едно такова видео. Паркиране на колата по-християнски. Става дума за осъзнаване на помазанието и служението на обикновения вярващ и посетител на църква, не само стои на топло на стола и да вика алелуя. И съответно изтеглих аудиото и съм го сглобил наново, така че съм качил абсолютно наново цялото нещо. Ако намерите такива клипове, може ми пишете коментари, моментари на YouTube, на Facebook, за да ги оправя. Защото обикновено в последните 10 минути е есенцията от цялата тарапана, която се старая така да подготвя аудиторията да влязат в темата, и накрая последните 10 минути всъщност са изводите, поученията и тактиките как да се оправиш. Съответно в някои от клиповите има и молитви, така че те са ценна част. Така че моля за съдействие, който съответно по някакъв начин е забелязал, регистрирал на някой определен клип, че липсва звука. Просто някаква обратна връзка би ми помогнала, защото затова е виновен Фейсбук. Тъй като аз преди ги качвах повече на Фейсбук. Значи аз записвам видеото, изтеглям MP3-ката и после започвам да го качвам по Фейсбук. Значи от едно известно време насам, тъй като имам нов телефон, първо ги качвам на YouTube, където нямам проблем с звука. YouTube ги поддържа. Вчера се наложи отново да кача едно видео. Във видение от духовната война, което го записвах тук в този район, обикаях нататък. Не го съм пробвал да го кача 3 пъти на YouTube и не става. Имаше грешка вътре в самия файла. То е доста ценно с молитви. Ако трябва да го кажем по-религиозно, някакви духовни сили, явно им дойде на нагорния, се опитваха да ми развалят техниката, но чрез един конвертор, обращач на видеото, успях да го обърна. Да го конвертирам в по-малък формат с по-лошо качество, за да го спася. Аудиото е наред. Без проблеми вървеше. И съответно стана така, че го качих. Е така, наляво беше обърнато. И вчера успях да си го издърпам до компютъра, обърнал го на 90 градуса и съм го качил абсолютно наново и работи. Така че техническите проблеми някой път
всъщност намаляват ефекта от гледането на видеотата. Аз не бих казал, че съм изключително технически грамотен относно всички тия интернети и програми, ама оправям се, какво правиш? Правям се с конвертори, екстрактори, изваждам, тегна, ръчкам, бъчкам, всичко правя. Само и само да може видеото на няколко да човека да помогнат. Миналата седмица, така, слава на Бога, ми писаха двама човека, които са се молили с една и съща молитва за отърване от порно и са се отървали. С едното момче продължаваме да комуникираме, защото има и там някакви магии им правят, някакви техни конкуренти, там опращам и други видеота и всъщност виждам, че действително от всичкото ми старание, въпреки ма етапите, въпреки свободния стил на изказване, Божието Слово неизменно работи и Святия Дух благоволява да освободи хората, които са търсещи. Така че се старая да правя нови плейлистове с молитви само, т.е. само изрязани молитви от плейлистовете от други видеота и да ги качвам. Те са по 5 минути, 6 минути, зависи колко дълго съм се молил, за какво съм се молил и ги качвам в отделни плейлистове. Само молитви, защото хората някой път няма търпение да изгледат цялото видео. При все, че е добре да го изгледаш, за да разбереш с какъв материал работи човек. И тогава да се молиш. Някои хора просто искат молитвите сега и веднага. Така че се старая и тая работа да поддържам. Съответно, днес има доста хора на патките. То нали неделя. Ще се разкарам. Така, днеска темата... Аз пропуснах вече няколко теми. Последно записвах сутрешни размишления към кафето върху притчи Соломонове. После си ходих в Чехия за една седмица. Сега се върнах 3 дена на работа по 12 часа и така нататък. Вече като цяло нямам подготвена тема, освен една идея, която ми се върти днеска през целия ден. Просто идеята е така. Колко от миналото си запазваме, след като повярваме, въпросът в случая не е дали той е угодно на Бога. Сега ако някой човек е бил наркотрафикант, мутра или някой мъж, някоя жена е била проститутка или танцорка, стриптизьорка, съответно, като повярва, трябва да се откаже от тия работи. И срамното минало по някакъв начин да бъде залечено, изповядано и да не се повтаря. Въпросът е, че имаме други неща от миналото си, които така или иначе остават в нас, които принципно може да бъдат неутрални, може да бъдат и вредни. Дали професии, дали стари занимания, стари хобита, мисля, че всеки един, що горе читав християнин, си прави така някаква равносметка от миналото, ако нещо е било грях, да се изчисти от него. Просто искам в случая да развенчая илюзията, че който е в Христа, той е ново създание и ето старото премина, всичко стана ново. То е така. То е така. Но и това, че като сме в Христа, сме нови създания, с нова самоличност, изкупени, с нов статут и старото премина беше опростено и всичко стана ново, нас не ни прави да спрем да едем някаква храна, да дишаме въздух и примерно ако сме женени, омъжени, да извършваме така семейни задължения, съвокупления и така нататък, което за много невярващи е много странно, как вярващи ще си извадят пишките и разни други атрибути и ще правят секс, нали? Как може така? То само за невярващи, нали? То грехота. Не е грехота, когато се прави в семейство. Тоест, трябва да имаме един много такъв, бих казал, разумен баланс и да знаем, че и макар да сме нови създания, всичко да ни е простено и старото да е преминало, ние продължаваме да живеем в плътта и тая плът, освен духовните дарби, които имаме от Бога, които са ни дадени и са активирани, защото преди това може да сме имали
някакви сатанински дарби активирани, които спират. Това е добре да спрат, да бъдат премахнати от нас. Съответно, освен духовните дарби, ние имаме плътски такива. Като имаме плътски такива, примерно някой можел да рисува в невярващо състояние, т.е. означава, че Бог още със раждането му е дал дарбата да рисува, но да кажем, той е рисувал някакви грозоти, някакви крейзи откачалчески, такива, да речем, окултни предмети, дяволи, демони или някакви голоти, порнота, морнота, нали? Каквото му е било в душата, това му е било и на платното. Съответно, и като повярва в Бога, нали, в случая не трябва да бъде религиозна задръстена пача и да се откаже от рисуването, но може да използва дарбата да рисува някакви красиви неща. Не икони. Не икони. Библията не одобрява икони. И образи на Исус Христос и такива разни църковни образи и дисциплини, които били уж с цел образование на простолюдието, защото по тая логика евреите, нали, те са били простолюдие, на тях не им е било позволено да има картини, чрез които да се образуват на светите пророци Моисей, Илия, Данаил, угодниците на Бога. Така че за мен да излезеш от светското нещо, дето се рисува голоти и окултни предмети, металики и кое най-гве такива простоти, пайжени и самоубийствени картини, и да почнеш да рисуваш икони, не е никакъв прогрес. Тоест ти можеш да рисуваш ей тук езера, натюрморти, пейзажи с патки, и по този начин хората като гледат красотата или да снимаш някакви неща, да се заинтересуват от тебе, да кажат, е, ти как си, нали, що стои, но и че им кажеш, ми, его, аз имах такова и такова минало преди, ето и той правих, ама малко си промених ценностната система, ето кана. Виждате ли, това са такива нещо като чайки, които тук ги водят, че са изблъскали гълъбите, и гълъбите живеят в горите заради тия хищни чайки. Сега вижте сега като хвърля, какво става? Горките патки. Айде! Кой е лети да лови във въздуха? Дай във въздуха искам! Във въздуха фащай! А така! Гъчканица да стане! Тоест, аз промених ценностната система, нали? Ама ще кажа, що е дълга тема. Той, не, кажи, що преди си снимал такива Dark Mark нещо, нали? Готик мотик, пък сега, що такива, виж какви хубави свежи цветове, такова ли кажеш, ами аз за първи път ползвам такива свежи цветове, мой човек, преди мале канибал корпус, само сиво и кафяло, само червай и мозъци, ножови резачки и Iron Maiden не бяха. И той, ама не, ако стана, ами, ей, тук на малко повярвах. В какво повярва, нали? Айде, фани го във въздуха. Давай, ви сте дребни обаче. В България фашат във въздуха. Стига се крещявам и... значи апгрейд ви трябва тук. Лати България на стаж. Тия не са класически чайки. Не го знам което и нещо. Пак нещо като чайка, ама. Огладняхте ли, отивате на морето на хамсията рибата? Тук патките нямат море. Тук им даваме ляп. Свърши ляпа. И му казваш, малко е тук, повярвах. Ама нали, в кого вярваш? Тук е християнство. Че това е България, всички сме християни. Как сме християни в България? Всички като се занимаваме с окултни неща, предмети, с зоди и хороскопи, одобряваме аборти, буста, преводеса, да чукнеш, да плекнеш, да ръгнеш, извън брачни и по време на брачни връзки и много други неща. Занимаваме се с източни учения и много други мръсоци, дето сега не искам да ги казвам. Та идеята беше, че ние се имаме, че сме такива, ама не сме такива. Дори най-добрата версия на религията в България, православието, се занимава с неугодни на Бога неща. Целуване на
образи и икони, които са човешко измишление и нямат свята стойност. И като му казва, човека ми е го най-туката, тако реших да се откажа от тия простоти, защото душата ми тогава беше самотна, беше тъжна, осъзнах го, сега съм весел, реших да нарисувам Божието творение, слънцето, залице, да, виж, хубаво си го направя. Ако човека е отворен, твоята дарба може да стане причина, платформа да благовестваш. Но не по такъв религиозен начин. Аз всеки път ви казвам как трябва да благовестват и по един изключително човечен начин, съобразявайки се с личността и волята на този, който евентуално слуша. Не, айде веднага на колене, алелуя, Господ ще оправи. Има и такива хора. Това е доста противно занимание. И така, въпросът е, че ако се драсим една равносметка да разберем, абе, я да видя аз какво нося от миналото си. Али, аз в случая някой път съм казвал, че Бог може да ви благослови и да използва вашата професия. Той го бях споменал в едно видео, пак ето тук по този път минах. И то беше за професията на Петър, на апостолът Петъра, когато трябваше да влязат в Ерусалим. В Ерусалим се плаща съответно един данък. И тъй като тя нямаха пара кеш и банкоматите не работиха, Исус нямаше кредитна карта, ко да платят? И той му вика, Петре, вземи върлицата, поне върлица имаш, имаш устройства тук, инструменти за работа твой, откъщи, върли, фърли там на езерото, Тивериадското езеро, или кое езеро е, тъй, фърли и фаниш една риба. И тая риба, като фаниш и разчекнеш джуката и вътре ще намериш един статир, една пара, и той един статир стига точно за два данъка и ще го дадеш на вратарена там на бирника, той на апостола тук, Матей, съдружник беше, ще му дадеш съответно за мене, за тебе. Петър отиде, взе си въдицата, той тия работи ги разбираше. Исус не му каза, земи лъка, иди и застреляй една сърна, и тази сърна като падне и от нея там, от единия ерок има една пара. Той му каза това, което беше близко до неговата професия. Петър отиде, хвана рибата и в устата действително имаше един статир. Как статира е влязал вътре, дали рибата специално го е фанала, защото на някой ме е паднал от турбата, дали това е Божие чудо, не е важно в случая. Въпросът е, че Исус, нашия Господ, използва професията на Петър. При все, че му дари и по-висше призвание. Вместо ловец на рибища, прави ловец на човеци, той продължаваше да го счита и за рибар. Т.е. Петър е имал някакви, така да се каже, способности, някакви дарования, дарби, стаж, опит в рибарлъка, имал опит с фърляне на мрежи, плуване по езерото, съответно продаване на риба, бизнес, сушение, чирози и така нататък. И ако забележим, когато нашия Господ беше предаден, разпънат и за 3 дена и 3 нощи беше в гробища, те какво направиха? Върнаха се към това, което имаха преди него. Върнаха се към професиите. Тоест, излиза, че сега, ако Господ се махне от моя живот, от твоя живот, и вече го няма, не съществува и вярата не съществува като така, съответно, ние се връщаме към това, което е познато на нас. Само, че те не се върнаха по кръчмите. Те се върнаха само към професията си, т.е. към това, което запълва живота на човека по 8 часа на ден. Нещо, което смислено работиш с ръцете си. Въпросът ми е, ако професиите ни не са били променени чрез повярването, както казах, кой е бял стриптизорка, проститутка, наркотрафикант, мутра, бияч и разни други неща, те професии принципно не са неугодни на Бога, ако не вършат зло. Само че тук не говоря за професии, това беше само е така. Говоря за това, което сме събрали през смисления си живот, защото примерно аз съм сменил много видови работа. И от всеки вид работа съм имал взаимоотношения, имал съм някакъв опит, някакви падания, ставания и така нататък. В България знаете, че
Повечето хора, особено мъжете, са специалисти по всичко. Могат да мажат, да куват, да рендосват, да драндосват, колите си сами оправят, така нататък, нали, направи си сам. Общо взето кадърни. Хора, което всъщност беднотията и немотията ги е потикнала така да се усъвършенстват, докато тук в западния свят всичко е с сервизи, човека, ако трябва нещо да стане, вика майстора. В България всички сме майстори на всичко. Защото нямаме пари. Тук са свикнали да си платят хората, защото имат пари. Така, и въпросът продължава да е следният. Колко от нашето минало, от нашето себеусещане, което не е неугодно на Бога, което е добро, което е неутрално, примерно, не е свързано с грехове, не е свързано с практики или професии, които са били зли, е останало до момента и ние какво правим с него? Защото, когато срещнеш един човек, примерно, срещнеш един човек, който е вярващ, не знам сега, с мъж ли да дам пример, с жена ли, ай, ще вземем едно така средностатистическо, и мъж и жена имали са, да речем, някакъв такъв лек полов живот, което означава, че не са имали сериозни връзки, или дали са имали, те са вярвали чистоголо, но голо другия третия, и човека или в случая мъже и жената, али, и двамата са човеци, стават вярващи и са се покаяли от това и така нататък. Сега ти го срещаш и разбираш, че този човек е имал такова минало. Сега, трябва ли на мен да ми светне някъде тук една червена лампа? Аз съм нямал такова минало. Аз, да речем, съм се занимавал, че съм искал да правя бомби. Аз съм бомбаджи, да речем. А този човек е изпаднал в някакви сексуални грехове. И Бог го е възстановил, оправил, покаял се и да кажем, той вече не ги прави тези неща. Тоест, аз трябва ли да имам едно на ум за него, че той пак може да ги направи тези неща. И той трябва ли да има едно на ум за мен, че аз в един щастлив момент ще се ядосам, ще направя една бомба и ще взрива и там порта на центъра. Тоест, всичкото това минало, което ние имаме, макар да претендираме, да цитираме гръмко и възторжено, че ето всичко стана ново, старото премина, който е в Христа, то е ново създание. Ако трябва да бъдем обективни и честни, е, там скочи една риба, аз съм фащал много риби през детството си и юношеските години. Сега, ако ме дадеш въйца, горе-долу си възвърна тактиките на дърпане на пръта и т.н. Сега, то тук може по друг начин да кълви рибата за много бързо време. Това означава, че всички неща, които сме правили в миналото, малко или много ние ги носим в себе си, и моя въпрос е, доколко те са опасни, при положение, че речем да се върнем към тях, за семействата ни, доколко те са опасни, ако попаднем в среда, която ги насърчава. Тоест, както сега имаме ни колеги, да речем, аз на времето съм, ако съм пушил трева, то аз не съм пушил. Де, ама и те, аре, дръпне тук един джойнт, мой тук е редовно ми предлагат, ама на мен той нищо не ми говори, аз сам се усмихвам и казвам, е се работа. Но на някой това, като му се предложи, макар че всичко в Христа е преминало ново създанието, и му се появяват някакви спомени, и може и слюнки да му се появят, и да дръпне нещо, да дръпне. Тоест, трябва ли да ние си правим сметка, че в тези области сме по така чувствителни на изкушения, и да си подбираме компанията, и в тези области да така да инвестираме повече време, повече защита да вкараме в тях, за да не бъдем изкушени, защото дявол добре знае нашето минало. И той няма да изкушава някой, който е пушил джойнто, и няма го изкушава да ходи да еде сирене. Той ще го изкушава да еде сирене с трева вътре. Минимално. Да му каже, той акцента не е върху тревата, той е сирен. И тук те ми викат, ела, вика да издеш едно кексче. Абе, викам, ще изям едно кексче от учтивост. Те, ама, то кексчето вътре с една трева беше. После единия колега вика, два дена лежах като мъртъв. Добре, че не го изядах той кексче, аз не знаех, че вътре има трева. После
Случайно го разбрах. Как го разбрах? И викам, вие тук бъркате кихчета. Аз викам, мога и тук едни тиста ме стане. Едни мекици да ви вратна някой път, нали, в таса от чисто, ама трябва през защото съответно да в таса. И те викат, ама ще туриш ли, вика, хаш, хаш вътре. Хаш, то е, че е хашиш и машиш. И изведнъж ми светна всъщност, че те са натъпкали в тези кехчета трева и готвяха едни манджи и едни гулаши. Във всичко, което сготвиха в този ден, то беше един световен, те сложиха от тая трева. И един ден и половина, два дена са били като омаяни, като мъртви, лежали, вилен със свят, боляли ги коремите и така нататък и не помнят къде какво са правили. Слава на Бога, че не зарах такова кекче, защото ще работи са сериозни. Така, думата ми е, че ние си знаем миналото и гледаме да се пазим. Въпросът е другите хора, които знаят нашето минало, дали смятат за нас, че ние сме способни в един, това не е много щастлив момент, в един даден нещастен момент да се върнем към това. Не говоря за професии, говоря за грехове. Говоря изключително за срамни практики в нашия живот от невярващо несъстояние. Тоест, дали тези хора, бидейки с нас, наши приятели, съпруги, съпрузи, деца, жени, майки, бащи и така нататък, не си ли мислят, че то бивши алкохолици няма? Ей, що не бил алкохолик, рано или късно пак са на люска. Тоест, дали те вярват, че нашите плътски страсти са под контрол или си имат едно на ум? Защото сега принципно е добре да си имат едно на ум. Защото ако стане време, някъде си на една компания и там тия неща се разюздаят, партньора ти или приятеля ти ще каже... Яла е малко по-настрани, т.е. да не влезеш в тая среда, в водовъртежа на тези изкушения. От друга страна обаче това може да бъде и много лошо преживяване, да те дебнат на всяка крачка, дали не си взял едно бомбонче вътре с ликьор, дето няма и 2 грама. И ще кажат, ама аз го правя за негово добро, Господ ми е свидетел, защото днеска 2 грама, утре ще опука 2 кутии с бомбони. Да станат 50 грама. Това са наистина лични неща, които поне според мен смятам, че е добре всеки човек да си ги зададе за себе си и за най-близките си около себе си. Как подхожда, доколко им вярва, доколко мисли за тяхното добро, без да ги осъжда, нали? Доколко смята всъщност, че тяхната душа, защото повечето от тези неща са душевни неща. Някой ще каже, ама как може да е душевен джойнт, алкохола, тюин, то това са телесни удоволствия. То влияе на душата. Така или иначе, защото имаш спомени. Спомени, момени, това са душевни неща. Че тялото ти, тялото, то е ясно. И смисъл, идеята е, че в тези минали неща, в които някога сме били и сме ходили, може да се появят спомени, може да се появят ситуации, специално организиране, направене да попаднете в някакви ситуации, които да ви напомнят ситуации от миналото и това нещо да се събуди, да се разпали, защото Библията пише, че плътският човек в нас тлее по разпътствата на света, т.е. при подходящо раздухване и най-големия светец може да стане най-големия, няма казвам къфи да ги подкара всички наред. Защото хардуера и на вярващи, на невярващи, т.е. плътското тяло, то деца вика едно и също. Промяната в цялата работа е в софтуера, именно в душата. Всичко друго трябва да бъде под контрол на новото обновеното мислене. Примерно аз съм се занимавал с бойни изкуства. Бойни изкуства, ама ако те е казано, ама и с класическо карате съм се занимавал и сега като от време на време видя UFC, нали, моите деца викат, тати, той гледа UFC, нали, тя е универсал, там комбат, файтинг, майтинг, какво що. И ми е интересно. Ама вместо на мен и бил съм се занимавал с карате, аз пак ги гледам. Да, ма при аз пак не гледам футбол. Гледал съм на време, защото всички гледаха
Едно футбола нищо не ми е говорил, но сега ако погледна карате, ако погледна тайкондо, тайбокс, бойни изкуства, на мен това и до ден днешен, даже един от колегите ми вика, бе, ти уж се вярваш човек, пък гледа и вика как гледаш бойни спорто. Вика ми, че гледаме, що не гледаме, другия веднага му удари една контра, вика ми, виж какво мой човек, то по-добре гледаме бойни спорто и че то малко мъже останаха, всичко тая Европа стана геви. Поне тия дед са бия, знаят, че са мъже, космати и здрави. Поне това. И аз ги гледам. Сега някой ще ми каже, ба, месо, че гледаш, ама... А, това са плувки. Някой хваща риби. И там има две плувки. Чакай малко да ги увеличим на зум. Увеличим, ама много трудно става номера. Това ли са плувките? Е, че е двете неща. Е, че е двете. Тоест ти трябва да се покаеш от това, ти трябва да спреш да гледаш насилие, защото утре нещо ще те изпъщи дъската и ще вкараш две малащите и един уракен на някоя ми. Да, аз го знам. Аз го знам, че на времето съм се занимавал с тези неща и че в един нещастен момент, ако някой много ме е доса, съответно мога си стърва някои от комбинациите, дето съм се учил на тях, защото аз ги знам. Защото и нормалният човек, ако го е досаш, колкото и да е вярващ, и ако е застрашено семейството му, той няма стои с кръстени ръце. И той ще дойде, ще удари два шамара. Само, че на любов случая става дума, че има някои хора, дето един тихен шамар се равнява на три ритника от другите обикновените. Това е идеята. Доколко ние сме под контрол, какво носим в себе си? Тук не питам дали Бог го одобрява. Защото ние го носим в себе си. Въпросът е, като го носим в себе си, дали под контрол и при какви условия то може да излезе навън. Затова ви казвам, че исках да развенча мантрата по църквите. Всичко в Христа, то всичко стана ново. Старото, новото създанието е гона. Защото то не е така. Защото ние си го носим в себе си. И еденето, и пиенето, и тези три работи. И повечето неща, с които сме се занимавали и сме хранили душите си с филми, информация и така нататък, за да бъдат реновирани тези неща, минава много голям период от време. Сега може има някакви такива монаси, такива дето строго, аскетично, ни телевизия, ни нищо, съвременния миши, и ни поглеждат, телевизора го смятат за шерата, не си губят времето, не гледат филми, пък баба месо спирам, че гледам видеотата и сега че си призна публично, че си гледаш Combat, Mortal Kombat, бият са хората. Да, гледам ги как воюват. Гледам как самите хора са борят със себе си и с противниците си, учеса на някакъв вид мъжество. Боми се учи, как така се учиш на мъжеството? Така не може да се учиш на мъжество. Ще гледаш Христос, който беше крутък и смирен на сърце ми, той беше кротък и смирен, но съответно беше много твърд и неотстъпен. Когато трябваше да се проповядва на котка, тук намерих, пред тълпи от 5-10 хиляди човека. Така. 34 минути говоря глупости. Ама имам телефон, много свободно време. Няма с кого да се занимавам. Що не ги говоря? Важното е, че засегнах една подминавана тема за това, което дреме в нас, а ние се правим, че то не дреме. То го няма. То няма? То няма. Както кога Путин му викаха, какви са тия войници с униформите без тако дед завзеха Крим. А ни там нето. Там нето. То е, там ги нямаш. Е? Ама кои ги нямаш? Еми тия моите там ги нямаш. А ни там... Не бъй ли? Нет. Их там нет. Ама кои са тия их? Ами, тия их.
Като кажеш их там нету, значи имаш предвид, че някакви определения там, някакви определения не са били. Демек, моите там не са били. Което е частично признание. Чакай, вляза и там да съм ходил да видим кой му. Та така. Нещо дреме в нас. Старите пътища, макар да ги смятаме за отвратителни, ние много от нещата, които ги смятаме за отвратителни и ги осъждаме в другите, го правим, защото не сме ги победили вътре в нас. Той някой е казвал да ти го в очите. Че той нещо, което не си го победил в себе си, си го скрил, виждайки го някъде е завено в другия, ти го осъждаш, за да уравновесиш, че в тебе то още е живо. Защото ако в тебе си го победил и го видиш в другия човек, ти този човек ще го съжаляваш. Кажеш, той виж как паднал в тази мизерия. Чакай, чакай, аз имам опит, нещо е тук да му помогна, да такова, да такова. Що му съждаш? Що му го посочваш? Що му си много праведен? Значи той е живо в тебе и си го заравил, се правиш на луд. Прави се още на луд в Библията. Ти пишеш, който излива сърцето си пред Бога, изповядва пътища си, ги оставя, доверява се на Бога, Бог ще му прости и ще има добро здраве, снагата му ще цъфти, защото има много християни, които снагата им не цъфти, защото се държат разни срамни пътища дълбоко вътре в себе си, от миналото си, кръчмарските неща и до ден днешен, като тръгнат да се смеят, се смеят по кръчмарски. Пази Боже, ако ти разкажат някой вид от миналото си. Аз от миналото знам много мръсни вицови. От време на време редовно се покаявам за тях, защото ми изплуват в ума, в съзнанието си. Си казвам, да, на времето този виц беше много вървежен. Али, но той е твърде противен. Той е твърде подигравателен, твърде расистски, твърде сексистки и така нататък. Оба месо, как може имаш подобни чувства и преценки? Вицовете, тя са и те, само се посмеем. Ако си закоравял много, няма изобщо да усетиш, че тия вицове са вредни или зли, или всички тия наименования, които ги нарекох, ще се струват нормални. Тоест, според святостта, която имаме, под святост ще използваме синонима чувствителност и под нечестие ще използвам синонима закоравеност. Тоест, колкото сме по-закоравени, ние повече тия работи не ги чувстваме, не ги усещаме и караме джуста лапраста. А като сме чувствителни и святи, на нас не правят впечатление. А да си чувствителен и свят означава, че си един дух с Бога и нещата, които не го отвръщават и съответно на тебе ти се подава сигнал, че това са отвратителни неща и че това е било някъде преди и са хилял много и едия зъви, джуки, всички тия неща не са угодни на Бога. Има много християни, които така налузят религиозното смирение, говорят с един мек карифени гласчета, обаче отвътре са такива светски кръчмари, корвари, мамунджи, джукаджи, женици са такива съблазнителки, унизителки, разни пачаврочени и т.н. И е това ядро вътре. Ми въпроса, че даде ли достъп на Бога чрез Святия си Дух да го резне, да го изгори, да очисти, да изкорени растенията, които не е насадил, защото ние тайна, че в светския си живот са били като ни градини с много растения, които Бог не е насадил, пък у ние дет са били заложени от него като дарби, са били или използвани зле, накриво, т.е. да се злоупотребява с тях, или са били заглушавани именно от всички тези светски, батлански простоти и идиоти, които сме вършили. Нека в днешния ден да решим да дадем на Бог, на това, което наричаме нашия Бог, защото те и фарисеите го наричаха нашия Бог, се хвалиха с закона, с образването, с Моисея, и сърцата им бяха като гробници въросани, пълни с грабителство, прелюбодейство, кръвопролитие, омразие и колене. Исус ги изобличи, че са като гробови отгоре оба и с тревъпък отдолу пълни с мъртвешки кости.
да дадем достъп на Той, който наричаме нашия Бог, да влезе вътре и всичките тия тайни мазета. Знам, че ги имаш, не ми се прави. Скус по-различен от мен. Аз ти го казвам от личен опит. Да му дадем право да влезе, да ги стърбуши, да ги обеззарази, дератизация да направи библейска със Святия си Дух. Да ги разпечата, да ги разпечата, запечата, катинари, всичко, образи, образи, порно, морно, простоти, въжделения, мечти за реализации, кариери, съревнования, псовни към гърци, сърби, турци, цигани, роми, всички тези работи, които имаме като балканско-българско наследство, и тези стаи да бъдат използвани, тези, така да кажа, клетки или файлове, или дискове, клъстерни директории в умовете и някъде дълбоко в съзнание, подсъзнание и още под надсъзнанието от доводите, да ни изправи мотивите, защото те нашите мотиви идват именно благодарение на такива неща. Кривите мотиви на един човек идват благодарение на заложените директории от миналото. И да ни ги изправи, да ги изчисти, та да ни обнови ума наистина дълбокото. Какво е ума? Ами ума включва и спомените, включва и мотивацията, включва и подсъзнанието, включва тия скрити механизми, които никой не ги вижда, дори и ние самите някой път не знаем защо сме направили определено нещо, защото механизмите са изштракали, защото някъде в миналото ти си имал преживяване и то се стои механизма да се работи. Затова, Господи, Отче на нашия Господ Исус Христос, молим се в този слънчев ден и ти даваме достъп да влезеш. Тъй си ни изкупил с кръвта на Твоя Син и сме Твоя собственост, да бъдем напълно Твоя собственост. Да влезеш вътре в всички тия мазета, всички съзнания и подсъзнания. В най-дълбокото казва псалмопевецът Давид, понеже желаеш, вика, честота в скришното на сърцето, не в сърцето. В скришното на сърцето, в най-дълбокото, в най-срамното, в най-интимното, влез там, Господи, чрез Духа си. Скърти катинарите, панците, вратите, надписите, всички срамни зли неща, всички спомени, всички нараняния и всички тия механизми, които работят и ние не ги знаем от кога са там и как работят и штракате направят да мразим тогава, но гола, да скачаме с защитни реакции, когато някой речи на пригърни. Или като рекат нещо да ни подарят, се дръпваме, защото нещо да ни вземат. Или някой като посегне интимно общение да има макар семейство, да се дръпва, защото някъде там дълбоко в себе си имаш спомене как са злоупотребявали с тебе. Днеска решаваме и ги предаваме изцяло. Изцяло се разтваряме сърцата си, скрито на сърцата си, със свободната си воля. Влез чрез Духа си и всичко го изтри, изгори го, освети го, очисти го и всички тия тайни стаечки да се махнат и като ни обновиш насеяни с растения, насеяни с мотиви, насеяни с мисли, правилни реакции според Твоето Слово. Защото Татко Святи, да, ние живеем в този груб свят, но не забравяме, че ние идваме при Тебе. Е писано, че само чистите по сърце ще видят Бога. И ако сме чисти само по сърце, отгоре е тъй, по църковно му, а в скрището на сърцето ни, не сме поръсени с сеп, не сме поръсени с кръвта на Исус Христос, т.е. тя не е влязла, не е изчистила неща, които ние не сме изповядвали от срам, страх или немарливост, или просто сме смятали, че няма нужда или че те не съществуват. Как ще дойдем при тебе, как ще видим лицето ти един ден? Затова се отваряме сърцата си като книга с всичките смачкани страници, скъсани, разплекани, напръскани, с което и да са, защото ти изпрати сина си, да дойде да спаси погиналото. Ето аз съм тук, всичко ли е погинало в мен от детството ми, всички компромиси, които съм направил, всички грехове, всички зли думи, които са изсипани върху мен, всяко насилие, което е било върху мене или чрез мене. Покаявам се за него и моля се да ме простиш. Скрито на сърцето ми, да поръсиш да стана чист, да бъда угоден, да усещам
сполаха на твоето сърце, в най-интимните, в най-чистите нюанси на твоята святост. Да не бъда закоравял гъмя, да не бъда крачмарен, да не бъда блудник, курварен или там какъвто съм бил в миналото вече. Защото ти гледаш на мене в скрището на сърцето. И днес аз ти го предавам. Днес аз ти казвам още веднъж пред всичката тая духовна реалност, всички ангели, демони. Аз казвам, ти си господара на моето сърце, седни на трона на моето сърце, ама в скрището на сърцето ми, в най-дълбокото, дето дори сам не го знам, но ти го знаеш, Господи, защото ти си създал човека. Седни там, където е изконния корен, извора на сърцето ми, там седни и бъди господар и да бъда всеки ден да се променям от слава в слава по образа на твоя син. И ако той е вътрешния ми човек, се подновява всеки ден по образа на твоя син. Ако и външния ми човек да тле и света да изъл и да ми се сипят на главата всякакви неща, да знам, че отвътре се обновявам, да знам, че извора ми е чист, защото си писал в притчи, да пазим от всичко, що най-много пазим, извора да пазим на сърцето си, там в този извор, там в този извор искам. Давам ти право със свободната воля, която си ми дал, да влезеш в извора на сърцето ми и всичко, що не е от тебе, да го унищожиш. В името на Исус се молих. Амин.